Здравейте, аз съм Сакадаун и това е 24-ти епизод от поредицата Рестон за малки и големи. И в този епизод ще ви покажа как да се направите 5-минутен таймер. Не знам, от много време знам за това, но просто до сега не се бях сещал да го направя. Добре, че ми напомнихте. Мисля, че идеята не е моя. И сега ще ви обясня и точно как работи. Хвърлям един някакъв предмет и след 5 минути предметът ще изчезне. Тъй като в Майнкрафт, когато дропнем един предмет на земята, той може да стои само 5 минути и след това изчезва. И когато той изчезне, се подава сигнал към консуматора на енергия, в случай това е пистън, и след това се зарежда следващ блок от диспенсъра. Не трябва да се ползват стрели, снежни топки, които след като бъдат изстреляни, не падат директно на земята. И винаги трябва да бъде заградено пред диспенсъра, за да не хвърчат настрани блоковете и винаги да падат върху pressure plate-а. Ето сега ще го построя. Лесно, бързо. Едва ли ще ви затрудни. Тук зареждате с някакви блокове и сега просто хвърляте. И сега, няма да чакам 5 минути. Направо ще взема блока, за да ви покажа, че работи. Ето ще дойда бързо въгълчето, хоп. Включва се и се изключва. Просто се ползвам пистани, не всеки пистани. Нищо, няма значение. И не знам за какво ви трябва, на мен лично не ми е влизал в употреба. Но сега като се замисля, може да се ползва за автоматични ферми, където на всеки 5 минути да се обира динята сама или тръстиката, няма значение. И ако не знаете нещо как се прави, давайте идеи и ще се опитам да ви покажа. Довиждане!